Ближе Вълчо рани тежки, привива се от болешки. Ох, капъшка без да спира, с патерици се подпира. Но си е виновен сам, задето лъжата е без срам. Преди дни премрял от глад, отишъл точно по обяд, храна поискал от мецана. Обещал той в замяна да я посили вадата, да поправи и оградата. Но от тогава все се крие, меца да не го открие. Щом я види, бързо бяга, че работа не му приляга. Съдбата обаче днес го наказа. Когато меца забеляза, на дърво Вълчан се покатери. Скри се да не го намери, но в гъстия клонак заплете десния си крак. С гръм и трясък към земята полетя надолу с главата. И така се подреди, че сега едва върви. Ала веднъж да се оправи, на хитър няма да се прави. И знае от сега юнака, при меца работа го чака.